Кажи сега, как се казваш ти? Аси. На колко си годинки? А ти? На колко? На колко си годинки? А ти? Я покажи с пръстчета. Колко пръстчета тук? 3. Добре. И тати как се казва? Как се казва тати? Тати. Как се казва тати? Тати. Тати Цецо. Тацето. Чакай. Мама как се казва? Мама. Как се казва мама? Мама Петя. Кажи обичам мама. Дай. Кажи обичам мама. Дай. Ей сега, кажи обичам мама. Дай. Кажи обичам. Опиташ мама. И кажи обичам тати. Опиташ тати. Добре.